Те са в къща. Аз ще ги махна и ще им деси. После да не викаш, няма ги вкъщи. Абе, пак нещо вървя назад. Нещо почвам да вървя назад. Как? Ай, той, не знам, понякога са бъде. И на мен ми става. Гледай как вървя назад. Майкъл Джексън. Какво не е? Лунната походка. Умната ли? Лунната. Кой са порт над мене? Много слушам да крос музичката от Майнкрафт. Аз накрая ще се спра звука. Ни отсякахме цялата гора, брат. Какво не е? Чака! Как ме затвори? Кой бе? Миро. Винаги е бил Миро. Откъде да мина е? Да, брат. Се затворихте тук. Миро се запуши. Няма при една врата, Миро. Ето, ама айде да са е те две. О, нека Може бъдат. и 3 да са. О, хора, имаме една супер добра идея за къща. Абе, пак са почнах напред да вървя. Стисни го, изглежда по-яко с него. Добре. Не бе, брат, не си ли виждал в някои къщи как е те вървиш, има е те изтизаш смисъл малко по-надолу и може... Що? Що? Омага, аз викам наистина я казвам. Аз таман се зарадвах така. Искам се мерц. Как се правиш врата, бе? Да. Братлета, взехте ли торчовете? Чакай, сега се говорим с тези ади. Абе, кой сказа, бе? Ма като аз имам една врата. На твоя PlayStation да играеш. Дед влизаш с вратата, нали? Аз съм килата, аз съм толкова килата. с врата. Чакай. Я го направи. Аз съм килата, т.е. кой? Добре, гледай са. Дръжа някаква врата и влиза. Всяка една. Аз очаквах ти да влезеш, той ми. Вратата. Аз съм кил, абе. Аз съм килата, аз съм то, който влиза... Ой, през вратата. С вратата. Аз влизах през вратата, брат. Аз съм килата, а който ми с вратата. Хора, стечи го е ти. Бе. Чай малко е. Аз ще принощувам тука. Взимам разстройство. Айде да си направим туалет на между. Айде. Гледай как се слага ти, бе. Да, то той от новата версия, бе, брат. Туалетка. Май. Мирале, вика ти по име. И пак заглушта. Мрат. Искате ли те? Смисъл. И сега, чай тук ще го спая тук, пода да го направим от дъски. За коя? И я събери да направим и такива снежни купчета и да направим снежен човек. Искаш ли? Окей. Ама аз имам 16. Не, аз имам 20. Добре. Колко ни трябват? То пак тиква ни трябва. Направи там купчета. Как се правят, дето съм? Натискаш ето и там да пише крафтинг, слагаш на 4 места. Колко да направя? Направи там, колкото имаш.
Ама такова събирайте такова на дъски. Да направим Ето пода. 5 блокчета направих. Добре. Тя сега да довършим пода тук. Хорца ни после и такова трябва да се направим. Легла. Аре, брат, имам чувство, че само аз строя, брат. Ми аз чакам някой зомби да дойде, но то. Ето ни идват зомбите? тук има паяк. Ето тук има един скелет и там има един паяк. Това е. Защото не си пуснал сървъра на по-високо ниво. В смисъл, зомбитата да са повече. Ама Как да да той стреля. След малко ще го направя. Значи, нали, там има... Абе, оня файл, дете си такова. Да, са бе, знам го овците този. за sve. Там има едно... Абе, после ще кажа. Да фуя. Чай, бе, то наистина колко стана клипове, брат. Да спираме. Ай, така. Ти Ще първият направя. казал, ти първият казал. То колко е голям? Не знам, че 5 клипа са не. По колко минути долу. Не знам. Айде, ама спри го пък се оправим. Добре, сам да довърша пода. Вярно. Ай, дръпни се от тука, бе! Аз се косам по. Виж го какъв е тъп, бе, брат. Виж го, я го кикни, бе. Я го кикни, ти да му стане гадно. О, чакай. Как се... Хедшот. Бум, хедшот. Бум, хедшот. Бум. Айде. И това беше от нас. Не знам кой епизод, довиждане. Здравейте отново. Вие сте с Скримъстър и това е Ирошев и сега ще снимем без Меро, защото ти някъде и той е втори епизод на Майнкрафт. И Бартбит е С така. нас е Бартбит, той само говори. Айде. Не му тръгва Майнкрафт. Айде. И сега... Чай, бе, брат, то... Трябва да стане един, трябва да чакай. Но аз от ти казвам да си направим легла нещо. Май на сутринта ще търсим. Къде ни печката е? Миро е взял. В он е катил там, Искам се мирц. Но сега значи трябва да си направим новата. Ти имаш камък? Аз имам само 3. Но аз имам стрели, кокъл. Добре съм. Добре. Чакай, сега идвам. Тук съм. Баска съм пича. Ай сега какво ще правим това вечер? Ще си дому къщата? Мич. Такъв е плана. Аз поне ще Такъв е отида плана ни, той касае двама ни, свана ни, стана ми тясна колона. Аз поне ще отида да вземем дърво. Не дърво, не така. Камък. Камък, работи. Кога направим? Легла трябва да намерим 100%. Трябва 100%. Трябва ни овци. Леглата не се намират. Да, овци. Нападна ма скелет и аз го трепах. Браво, е. Той е скрин. Заклиших се във вратата. Лайка про. Аман читам. О, брат. Ай, брат, какво направиш с ние с въглища там, дето аз бях? И аз после ще отида там до първата ни къща и... О, вали сняг! Да, и
После ще отида до първата ни къща, там нали имаш мина. Да. И оттам ще взема там, колкото имаш. Смята, аз тук не знаеш, че може да валя с някой. Наистина ли? Да. Е ти кола. Да направи всичко на торчове. Чакай, аз имам... не, това съм 7. Добре. Тука. Чай да взема. Аре, брат, няма да стане вече. Брат, на следващия ден аз казвам наистина да отидем да търсим вече. Да, бе. Чай, аз ще осветя малко навънка. Тук е. Виж, тук вали дъжд, тук вали сняг. Чебра. Да, ела. Гледай. Чай малко. Тук да не се изгубим. Сега са портни при мен. Да, чакай се. Аз как се пише? Гард. Пазниче. Виж, от тази страна вали дъжд, а от тази сняг. Да. Басяк. Тук има. Тук. И тук. Много яко като вали с някой, аз не знам. Тук. Виж, ела. Не. То тук горе има дърво. Виж, тук те ни вали сняг, защото е горе някой остал дървото. Да. Я погледни нагоре да видиш кой е як. Аре, кога ще стане ден? Да, ясно. То, нали, в играта е зима и може явно той нощта да е по-дълга от деня. Пак. Умря. Направо сега да търсим. Какво да търсим? Такова, какво беше? Овце. Ето то се вижда, той изгрява. Брат, аз за кой не виждам зомбите? Щупят вратата. Кой е? Блъскат по вратата зомбите. Добре, не виждам зомбите, някакво зомбичка на вратата. Фак. Убил го. Как ми блъска по вратата? Ти чуеш ли звука? Да. Ако дум. Ай, тя ако сега ще ти да търсиш тез. Чакай малко, че се оплахи със един скелет. Открих го този. Абе, вземи, бе. Шет, открих. Аз знах, че Абе, остатъка, уби го този скелеш. Са. Аре, аз ще отида на там. Насам. Добре, то наистина много зомбите, Умря ли? Да. Там ли си? Чакай. Ама... Какво става така? Где са ми Ще му правя убиванка. Где са ми нещата? И помогли му! Фак! Моля,